В 8.12 разговор за пари, заплатите в частния сектор до година ще растат с между 7 и 15%. Около това се обединиха бизнес организациите и синдикатите на среща по покана на премиера Бойко Борисов вчера. Отделно социалните партньори отчитат и продължаващ недостиг на работна ръка, а оттам и необходимост от спешен внос на кадри. Разговор между сметките и реалността. В студиото вече са икономиста Христина Вучева и Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте! Здравейте! Може ли реално една такава среща да вземе подобно решение и да даде сигурност, а не просто едно обещание на хората, работещи в частния сектор, че заплатите реално ще растат? Не бих използвала думата решение, защото това е просто би било неточно. Но че те могат да обсъждат такъв проблем, разбира се. И винаги мисля, че го правят и по други поводи. В тристранния свят, когато се приема бюджета. Така че няма нищо така, което да смущава или да особено непривично до сега. Да се съберат синдикати и работодатели с господин Борисов. Би било интересно дали има и министър на финансите там или някой, който отговаря за координацията на икономическата политика. Ние така не разбрахме кой отговаря, защото вице-премьера, който отговаряше по правилник за икономическата политика, никога не казваше, че прави това. Той се занимаваше с други неща. Сега чухме вчера от избрания току-що нов вице-премьер, избраната дама, че и трябва ли две седмици, тя беше шеф на този кабинет, две седмици да се запознае с проблемите, което е малко задачаващо. Защото обикновено тези, които водят кабинетите, политическите кабинети, са най-запознати с проблемите. Но това не е тема на нашия разговор. Между другото, на мен лично много имагинерно ми се стори това, което вчера Кирил Домовчиев каза. Цитираме го дословно, ще растат заплатите за тези, които са специалисти, за тези, които искат да работят, за тези, които имат необходимите знания и умения. Твърде условно. По принцип, тук дори моя колега ще каже по-ясно това, е така. Винаги е по-вероятно, по-възможно, по-лесно да растат заплатите на тези, които имат по-висока квалификация, повече опит, имат, да кажем, познанията, практиката или пък така наречените възможности за някакви иновации. Да, за тях е по-лесно. Нашия проблем дори не е в заплатите на тези хора до сега. Но да млъквам тук. Има по-веш човек на тази тема. Да. Всъщност, не бих казал, не се изживявам като специалист специално в тази тема, но понеже участвах вчера в срещата, замествах нашия изпълнителен председател, който беше в чужбина. Все пак планировката на медиите за това обединяване на всички около 7 до 12% ръст, все пак обхватът е доста широк. 15% всъщност господин Пламен Димитров спомена това число 15%. Не става дума, разбира се, за решение, става дума за обсъждане, за консултиране. Специално стопанска камера не се изживяваме. Колегите нямаме такива задължения по устав да бъдем медиатор между правителството и обществото. Ние представляваме нашите членове и техните общи икономически интереси, това число като работодатели. Думата решение, която потребихте, бих заменил с очаквания и с прогнози. Да, на Крип са едни прогнозите и очакванията, на стопанска камера други в случая, така че в този смисъл нямаше как да се обединим около числа, които с много голям размах. Около 7% ще бъдат ръста на заплатите, на средната заплата се очаква тази година. Може би 7,5% да речем, но там някъде. И ние не считаме, че следващата година трябва да се залагат ръстове на заплащане, специално в реалния сектор, че могат да достигнат. Няма нищо лошо да растат заплатите, разбира се. С повече от достигнатия през тази година ръст. Причините са много. Ние споменахме и на тази среща и при обсъждането, консултирането на бюджетите, държавния бюджет до НЗОК, се увихме за един по-предпазлив подход за следващата година и в бюджетната политика, и в политиката по доходите. Най-вече заради поети ангажимент за бързо присъединяване към ERM2. Предверието, да го речеме, към еврозоната. От вчера, между другото, има информация от Евростат по така наречените процедури за макроекономически дисбаланси.
Само с две думи, няма да отнема много време. Това са 14 индикатора, по които Европейската комисия проверява държавите членки, дали имат, така се каже, влизат в рисковата зона на своето развитие. И ако съответна държава не съответства на 3 от тези 14 индикатора, тя влиза в така речената процедура на задълбочен преглед. България вече влиза в такава процедура. Миналата година бяхме в несъответствие по 2 индикатора, тази година сме внесъл... Ние излязахме, но сега тази година, да, от вчера са числата, те са ми на таблета, за съжаление, едва ли ще мога да ги покажа. По 3 индикатора светим, един от които е много важен и е свързан с заплащането на труда. Това са така речените единични разходи на труд, които показват, обвързват растежа на производителността на труда с заплатите. И по този индикатор ние светим от много години. Което светим, какво означава? Не съответстваме. За хората, които сега ни гледат, какво означава това? Това означава, че към България ще бъдат поставени съответни претенции юли месец при влизането в ERM2, ако не бъде водена една разумна, предпазлива бюджетна политика. И може би да не отнема повече от времето. За липсата на кадри да поговорим. В крайна сметка, това, че липсват кадри, не е ли вина на бизнеса? И ви казвам защо. Защото заплатите тук са доста под нивото, което един специалист би получавал навън. Аз очудвам, че толкова много всички сме така смутени от това. Трябваше да го очакваме. Това е съдбата на всички страни, които са в нашето състояние. Ние не сме сами. Това е съдбата на всички латиноамерикански, на индийците, на всички в Африка, по-бедни. Това е хубаво обаче, че заставаме в една редица до латиноамерикански индийски. Защо трябва да се примирим с това? Ние се опитваме, трябва да викаме ора, действително, че сме в Европейския съюз и да правим това, което се поставят като задачи. Това трябва да бъде главната ни цел. Но не трябва да се учудваме. Това е проблем много тежък, действително, за такива страни. Всички, които имат по-високи резултати, повече умения, ще върват там, където са повечето пари. Това е един процес, който света познава много отдавна. Не случайно в Съединените щати има толкова различни етноси, нали? Защото всичко, което е било по-свестно, отивало от там още от 20-те години и този процес продължава и до сега поради повечето пари. Същото се касае и за Германия, и за някои други развити страни. Тоест, какво трябва да правим? Тук трябва да има програма, не непрекъснато да се чудим и да се питаме. Това е проблем, който трябваше още с първите така програми, които се правиха в 2007 година, да бъде разисквана от правителствата, от тези, които ръководят икономиките, не да се чудат. Те са непрекъснато се чудат и очакват. И не трябва да чакат от синдикатите и от работодателите решения. Ние сме ги избрали, затова тях там. Те трябва да дават решения. Ние тук за 2-3 минути, които разполагаме, може да споменем нещо, но няма да бъдем полезни. Да влезем в студиото за чуждите инвестиции. Според последно проучване на Стопанската камера, за последните 10 години инвестициите у нас са спаднали 10 пъти. Министър Караников обаче в това студио каза, че преди 2 дни, че тенденцията не е съвсем такава. Къде е истината? Всъщност, колегите, аз не съм участвал в подготовката на това проучване, са работили с малко стари данни от началото на година, от може би първото тримесечие на тази година, ако говорим конкретно за настоящата година. Но е факт и той е статистически потвърден, нищо ново не казва и тук Стопанска камера, ако трябва да сме точни. Периода 2004-2008 имахме един масиран обем приток на преки чужди инвестиции в порядъка на десетки милиарда лева в 2-3 години поред. Нещо, което беше изключително и обяснимо с обстановката в онзи момент, световни надвижения и излишък на капитали. Така че това не е било заслуга, да речем, на тогавашното правителство. Изцяло поне или в най-голяма степен. Това, което от този ден излязаха по-свежи данни от БНБ, 800 милиона евро към 9 месечето на тази година. Много ли малко е това? Ами малко е. Малко е, защото нормата за България, ако тук можем да слагаме норматив, е някъде около 4-5-6%, желателно много повече за страни като нас с необходимост от обмен на технологии, на смяна на технологиите, с смяна на мощностите. 4-5% е здравословното ниво минимум за българската икономика, а ние постигаме с огромни усилия 2%. Може би да завършим с това, достатъчни ли са стимулите на държавата за чужди инвестиции или така далечно от европейските практики? Не сме толкова далеч от това, което е познато, но при нас, разбира се, трябва да отчетем нещо, което също се знае от години.
Има една несигурност по отношение на съдебна система, най-вече търговско право, защита на интересите на фирмите. Всичко това смущава, това пречи. И това също се знае. И трябваше, пак повтарям, вместо приказки до сега да има програма, която да казва до еди коя си година, до еди кой си месец или до края на нашия мандат, ние ще решим тези големи проблеми. И има още 2-3, които са много сериозни. Някой от тях спомена господин Борисов нощи в своето интервю там или разговор с шоуто на Слави. Но той ги спомена накрая, никой дори като че ли не ги забеляза. Това са много сериозните въпроси с заплащането на така нареченото замърсяване на въздуха за миньорите, за мариците, за в енергетиката. Това са рискови, които състоянието въобще на енергетиката, на много други проблеми. Те трябва да се решават, да се говори, а не да се въртим по магиосен кръг и да очакваме някой да ни реши и да ни каже какво да правим. Благодаря ви за това, че бяхте гости в началото на днешния ден. Икономистът Христина Вучева и Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара в студиото ни. Точно преди да заговорим за българска повод за гордост. Каква ще разберете от Илия и Елис?